Казвам се Велчо Соколов и съм кондиционен треньор на Локомотив Пловдив, Марица Пловдив и Националния отбор жени. Планувам програмите на състезателите на базата на това на какъв етап в сезона са или в предсезонната подготовка и на базата на това каква е тяхната форма, тъй като тази годишната ситуация е малко по-различна от това, което се случва нормално през сезона. Дигиталните програми, които започнах да използвам през последните 2-3 месеца, реално тяхното тестово пускане беше с Националния отбор на България. Всъщност много удобен и лесен начин момчетата и момичетата да разбират много добре каква е поредността от упражнения, как се изпълняват. Създава се база данни, която седи на облак реално и оттам се вика всяко упражнение. Има видео, снимки, възможност те да оставят коментари. Общо взето доста гъвкава платформа, която позволява за дистанционно трениране. Значи в момента момчетата, пак отново предвид ситуацията, имаме доста време да се подготвим. Все още сме в основен период, в който трупаме повече обем, работим с повече повторения, реално така наречената хипертрофия, колкото и банално да звучи. И общо взето тежък период за тях. В момента има много мускулни трески, много чувства се тежки. Но няма как. Трябва да се мине през това нещо, защото се очертава сезона да бъде дълъг. Особено и за тези от тях, които в последствие ще бъдат извикани в национален отбор и така нататък. Какво би казал на другите отбори? Ами бих им казал, че ще имат проблем.